Знаете, че рядко оставам без думи, аз съм известен с логореята си. Но като гледам толкова много хора и тази избъдната мечта на всички, които обичат книгите, това пространство в НДК, което се случи благодарение на един човек, господин Мирослав Боршош. Браво! И всички вас, които сте тук, които пък са смисъла на това пространство, книгите, които са в него и техните читатели. Аз съм Светлозар Желев и съм директор на Националния център за книгата към НДК, част от който е Литературен клуб Перото. Няма да говоря за него, със сигурност последните няколко дни сте чули всичко за това какво ще представлява Перото. Искам само да ви приветствам с добре дошли тази вечер, за да открием с едно четене и да ознаменуваме това, което ще се случва от тук нататък. Сега искам да дам думата на госпожа Йорданка Фандъкова, кмет на столицата. Добър вечер и от мен. Позволете ми най-напред да поздравя господин Боршош. Наистина това е една мечта, която всички ние имаме от години и която той всъщност сбъдна в едно пространство, което преди малко го попитах какво беше тук. Той каза нищо. И от нищото е станало прекрасно пространство и то за четене. Аз си прехвърлих през ума какво сме правили тази година, тъй като темата за четенето е много важна тема за мен. И мога спокойно да кажа, че тази година сигурно е годината на четенето в София, на книгата, на библиотеката, на местата за четене, защото тази пролет Столичната община направи филиал на градската библиотека в Студентски град. Също една мечта. Говорихме за това, че там има много дискотеки, а няма библиотеки. Хванахме се за ръце и направихме библиотека. И то една много хубава. Разбрах, че се посещава от студентите и от хората, живеещи наоколо. А само преди няколко седмици в градската градина, вместо кафене, изникна и info.читалнята, която вече работи много усилено. Преди няколко дни минах оттам и си взех книга и разбрах, че има голям интерес. Така че след откриването и на това пространство, което ще позволи 24 часа в денонощието хората да идват, да се срещат, да четат или просто да вземат книга, мисля, че наистина се превръщаме в един град, четящ град, на четящи хора. Това е моето пожелание. Нека София да бъде град на четящите хора. Благодарение на всички вас, на хората, които обичат книгата, на хората, които пишат книги, на хората, които могат да се срещнат с читателите си и да говорят с тях. И това ни прави едно наистина място за култура. Много благодаря на НДК, благодаря на господин Боршош, благодаря на и пожелавам всъщност успех на центъра. Столичната община, тук е госпожа Марина Едрева, председателя на Комисията по култура, която ме увери, че ние имаме вече идея за подкрепа на центъра, така че ще го направим. Благодаря на госпожа Фандъкова и сега искам да дам думата на главния виновник това нещо да се случи, господин Мирослав Боршош. Аз нямам какво мога да кажа. Имам много какво да покажем обаче. Имаме си дом. Това е факт. Тези дни, докато видях как се пълни с хора и с каква енергия, и сега като се огледам, все повече си мисля, че всеки един от нас си носи по едно перо в себе си. Едно пространство, което му е само за словото, за книгата, за литературата. Тоест, май не сме направили нещо
значимо, просто направихме много голямо перо. Намерихме му покрив, сложихме му стени и на Дамянова го направи красиво, уютно. След Желев го подреди. И ето го. Тъй като е дом, ще работи, аз не казвам 24 часа цяла седмица, ще работи в онези мигове, които искате да сте тук. Иначе, що за дом ще, ако не може да си идвате, когато искате. Това е. Много ми се иска да го обичате и да го пазите това място и добре дошли у дома. Аз искам накрая само да благодаря на всички издатели, на които ни повярваха, на екипа от хора, които работихме почти денонощно последните дни и на всички вас, които сте тук, писатели, хора на изкуството, читатели, с които да започнем този 24-часов маратон читателски, с който да ознаменуваме именно това усещане за дом, защото единствено в дома можеш да четеш 24 часа. Надявам се всеки един от вас, който иска да застане на тази сцена, да почете отказ от любимата си книга, любимия си автор. Тук са прекрасните дами от Националния център за книгата Ани, Яни и Краси, ако може да вдигнат ръка, защото в тях така са нещата и листите, в които графика, в който може да се запишете. Пожелавам ви едно на здраве с по чаша вино. Бара е отворен за първи път и това, което искам да кажа, е, че всяка закупена книга и всяко питие от тук е един преведен параграф на български автор на чужд език. Перото е част от Националния център за книгата и всичко, което се случва от тук, е посветено на българската литература и това, което правим. Благодаря ви още веднъж. Надявам се, че ще се виждате, че ще се виждаме, наистина се вълнувам страшно много, че ще се виждаме много пъти заедно тук в богатата програма на Перото. Ще започнем четенето след 15 минути. Първи ще бъде Росен Карамфилов. За мен това е едно много важно име и нещо, което трябва да се случи. Така че, здраве, госпожа Фандъкова, господин Боршош. Чаша вино.